Здравейте, казвам се Иван Крумов, за тези, които не ме познават, от Bulgarian Properties. В настоящия момент се намираме пред сградата Kenar Residence на кръстовището Димитър Петков с Сливница. Сграда, към която така се забелязва вече усилен интерес. Повече от една трета от жилищата са продадени, по-точно са капарирани. Сградата започва строителство края на март, началото на април. Повечето двустайни жилища са продадени. Има тристайни, двустайни, четиристайни няколко и два мезонета. Паркоместа и гаражи. Отоплението е ТЕЦ. Локацията е харесвана по няколко причини. Първо, тук се води широк център, даже централна градска зона, тъй като ще стане и синя зона съвсем скоро. На училища, ако не се лъжа, са 5 училища. Диаметър от 300-400 метра. Детски градини 3, ясли 2, болници, трета градска, седма поликлиника, транспортна болница и какви още, и още някои, които не ги знам. Следващото, което е училищата ви казах, детски градини ви казах, отопление ТЕЦ. Еми, това е, добре дошли сте, имате ми телефона, за тези, които не го знаят, ще го има в рекламата. Добре дошли сте, благодаря ви, още веднъж Иван Крумов.